Трепети. Спокойно. Колкото искаше твоя. Наталия, кажи ми, какво е чувството да помагаш на хора? Хубаво ли е чувството да помагаш на хора? Прекрасно е. Дори само усилията да помогнеш на някой, защото не винаги успяваме. Ние полагаме много старания, зад гърба ми има един огромен екип от железни професионалисти и много сладки хора, които ти много добре познаваш, защото вече си героиня в Предай нататък. Дори само мисълта, че се опитваме да променим живота на един наш герой в по-добра посока, е огромно удовлетворение. Това е и голяма отговорност обаче. Надявам се, че Предай нататък е доста смислен начин да работим и да се опитваме да помагаме на хора. Сега, след като си тук, можеш да ми помогнеш заедно да обявим финала на шоуто. Не искам. Твоето шоу ми харесва ужасно. Няма как. Има ли мъничко тъга, че шоуто приключва? Да. Изобщо. Защото ти се връщаш при най-добрия екип. Екипа на твоето семейство. Грижовните мама и татко, любящите баби и дядовци. Аз знам, че ти много обичаш мама и татко. Знам, че те стоят и ни гледат сега. Искам да ги поканя при нас на сцената. Заповядайте. Чакай, заповядайте. Мила Еми, това е финалът на твоето първо и незабравимо телевизионно шоу. Но това е и началото. Началото на пътя ти към още нови и по-големи, по-вълнуващи мечти и преживявания. Аз знам, че ти си щастлива, че имаш любовта на своите прекрасни родители, на мама и татко, които сега виждам да плачат, но се надявам, че плачат от радост и щастие. Сигурна съм, че след тази вечер си спечелила и сърцата на хиляди хора пред телевизионния екран и вярвам, че един ден ти ще имаш свое собствено телевизионно време. И ние ще ти подарим шапката на шоуто на Еми, която произведохме за теб. И днешното ти участие в шоуто на Еми. И ще се радваме да можем да работим за теб. Дори да не е на трудов договор. Дори да не е на трудов договор, може. Благодаря ти, че ни позволи да станем част от твоя свят. И ти гарантирам, че ти завинаги си част от света на всеки един от нас по-отделно, на всички твои приятели от екипа на Предай нататък. Преди да се разделим обаче, искам да поканя един много важен човек тук при нас, на сцената. Нека посрещнем с аплодисменти доктор Мирослав Митов. Заповядайте до родителите на Еми. Еми, доктор Митов е тук в качеството си на представител на една фондация, която се казва Ото Бок. И много иска да съобщи на теб и твоите родители една вълнуваща и, надявам се, много приятна новина. Еми, за мен е много приятно да ти съобща, че фондация Ото Бок реши да направи за теб една индивидуална количка по твоите индивидуални размери, така че ти да придобиеш максимална свобода да се движиш, да се срещаш с приятелите, да посещаваш училище и да можеш да се чувстваш напълно щастлива с твоите приятели и с времето, което прекарваш с тях. Искам да ти кажа още нещо, че винаги трябва да мечтаеш, защото накрая винаги мечтите се сбъдват. Така че човек започва от една малка мечта,
но накрая има една голяма мечта, която изненадва самия него как ще се сбъдне накрая. Благодаря много. Благодаря ви, аз, доктор Мито. Благодаря ви, че бяхте с нас. За мен изключително удоволствие, че бяхте в нашите студии. Благодарим от все сърце на доктор Митов. Благодарим също на госпожа Ирина Димитрова, собственик и управител на аптека Ирина в град Перник, които предоставят на Еми и семейството и ваучери за покупка на тъй необходимите медикаменти и санитарни принадлежности за Еми на стойност 100 лева месечно в продължение на половин година. Заповядайте! Какъв е този очуден поглед? Продължаваме с изненадите, защото този страхотен, чисто нов лаптоп е подарък за Еми, за нашата малка звезда, от партньорите и приятелите ни от търговска верига Зора. Благодарим лично на господин Георги Милушев. Вярвам, че с помощта на този компютър Еми ще продължи изявите си и в глобалната мрежа. Ще преземеш сърцата на всички. Как се чувстваш, Еми? Чудесно. Искам да благодаря на всички хора, че проявиха разбиране и разбраха колко много е важно за мен и моето семейство да сме добре и да има винаги сбъднати мечти. Благодаря ви от сърце. Благодаря. Еми, да? Вероятно ти много любопитна да разбереш кой стои зад всичко това. Кой поръча появата ни в живота ти и още как. Започвам да имам някакви подозрения. Не е нужно да се напрягаш повече. Сега ще поканя в студиото на Предай нататък виновникът да ти се случи всичко от рождения ти ден до днес. Погледни към ето тази врата и посрещни твоята приятелка Дебора и нейната майка Невена. Вечер за Еми и да сбъднем нейната мечта. Благодаря ви! И ако ви е мъчно за приятелката ви, се обръщайте само към предайната. Не спирайте да вярвате в мечтите си и бъдете с нас. Това е предайната.